да ви покажа един фокус. Преди това искам да видите този линк. Не знам дали ще излезе, защото мисля, че имаше някакво повреди. Ето този линк, който е тук. И ви казвам, може да не излезе. Така, сега да пристъпим към фокуса. Тук имаме 2 лева. Казвам ви, ето няма никакви късани неща. Така, 2 лева. Гълваме ги. След това вижте какво правим. Късаме видите. Късваме парите и тук ги късаме още един път. След това отхапваме. Вкусно с обаче малко солен ще ви върна. И бам! Изведнъж парите станали цели. Как става този фокус? Имате 2 лева, малко се видял, няма нищо. Късате ги наистина и тук ги късате, вижте след това какво става. Ето тук. Скълите, изправите чушки, му отхапвате, обаче после държите от тук и показвате, че нищо няма. Обаче ето тук малко остана скъсано и се вижда, обаче отдалеч